Лек път, Кики, пази се! Давай, Кики! Давай, Кики! Давай, Кики! Давай, Кики! За първи път Еха! Виж колко е красиво! на IMAX и ремастерирана 4K версия. Здравейте, аз съм Кики. В града съм, за да се уча за вещица. Разбрах, че имате служба за доставки. Може ли да намерим друг град? От двукратния носител на Оскар Хаяо Миядзаки. Джиджи, мисля, че нещо не е наред с мен. Летенето беше забавно, докато не се превърна в работа. Май никога не се бях замислила, защо искам да го правя. За да летиш ти трябва дух. Същият този дух ме кара да рисувам, а приятелката ти да пече. Понякога не е лесно. Но всеки трябва да намери своето вдъхновение. Доставките на Кики. Каква сладка вещица! Изживейте го от 17 април на IMAX и от 24 април на 4K от Profilms.